Това е къщата, в която се намираше Варт. Архитектурата беше нещо. Сякаш някой беше взел няколко хиперавтомобила, разтопил ги и ги беше излял във формата на имение. Отвън изглеждаха просто като част от някаква ексцентрична колекция. Десетки горили, разхождащи се спокойно около футуристичното имение. Но истината, както винаги с Варт, беше по-дълбока и по-опасна. Преди десетилетие Варт започват проект с кодово име Симия Протокол. Генетична програма за създаване на биоохрана с емоционална лоялност, свръхсила и адаптивен интелект. Те не искаха просто роботи. Искаха нещо живо, нещо, което можеше да усеща, да избира, да защитава. Горилите, вече близки до човека, се оказали идеалната основа. В тайни лаборатории в Конго и Аруначал Прадеш, Варт редактирали ДНК-то на цяло поколение горили, обучавайки ги да разпознават заплахи по поведенчески модели, миризма и звукови резонанси. Но най-интересното било, че всяка горила имала имплант с фрагмент от паметта на основателя на Варт. Мистериозен персонаж, известен с маска на сова, символ на мъдрост и нощно знание. От София до къщата на Варт, която се намираше на другия край на планетата, агент Великов стигна за 5 минути.